Народният представител от Величие Мария Илиева. Госпожо Илиева, конкретно какви са исканията ви? Исканията са преди да се получи каквото и да било принципно одобрение на който и да е проект, да има много повече информация относно самия проект, относно въздействието му върху То ще няма, извинявайте, че ви прекъсвам. Да, но тогава те какво искат да се случи тогава на Общинския съвет? Как може нещо принципно да се одобри, без да знаем никакви детайли? Добре, попитах колегите ви от Възраждане, питам и вас. При положение, че това е една първоначална стъпка, т.е. земята е държавна. Да. Те гласуват само по... Да. След това държавата трябва да одобри всичко това. Да. Не е ли редно да се протестира пред държавата? Обяснете ми вие като народен представител. Не, искам, значи тук конфликтът е голям, защото ако държавата иска едно, а хората, живущите тук, което е по правилата и на Общинския съвет, и на регионалната и местната политика, и настъпи такъв конфликт, кой ще носи отговорността за подписаните вече договори, които са за 1 милиард лева? И означава ли, че ако държавата реши на всяка територия да прави най-различни застрашаващи живота и здравето на хората или в нарушение на техните права и желания някакви производства, те нямат гласа и възможността да оспорят такива решения. И ако това е така, отново основният въпрос е кой носи отговорността. Разбрах. Опитахте се, вие вашите колеги, да саботирате гласуването. Да. Защо го направихте? Не, ние не сме се опитвали да го саботираме. Ние се бяхме записали за изказване и вие видяхте, че аз лично за пръв път присъствала съм и на други общински съвети, имала съм възможност да се изказвам. За пръв път се подлага желание за изказване на гражданин, не непременно на народен представител, на гласуване в зала. Това беше странното, тъй като все пак тук всички говорим, особено политическото изказване и на областния управител беше, че те са тук в интерес на хората. Значи, когато работят в интерес на хората, какъв е проблема да чуят гласът на хората? Така че това беше моята огромна изненада, че се налага такава процедура за най-обикновен гражданин, а в допълнение на това за народен представител е почти недопустимо и може би се случва за първи път. Благодаря. Моля.